Здравейте на всички! За мен е удоволствие да открия поредната среща, инициатива на Центъра за кариерно развитие към Шуменския университет. В случая една среща с студенти и преподаватели от факултета по технически науки към университета, с две от, така смея да кажа, сериозните фирми не само в нашия регион, в национален мащаб. Тракия Глас България, или както е по-известна Шишеджан, и фирма Фикусота. Първо да им благодаря на тях, че се отзоваха на нашата инициатива и днес ще ни представят, както разбрах от самите тях, стажански програми и също така ще представя дейността и на двете фирми, свободни работни места, свободни позиции, както за постоянно, предполагам, че и за временна заетост. Тоест все неща, които ще бъдат интересни не само за студентите от факултета по технически науки, а и въобще като цяло за студентите от нашия университет. Още веднъж благодарности на двете фирми и имате думата. Здравейте! Радвам се в случай, че има толкова голяма група, която реши да посети това събитие. Ние сме от фирма Шишеджан България. Сега след малко аз съм Димитър Нонков, ръководител отдел набиране на персонал към съответните дружества. Както може би знаете, може и да не сте чували, в Шишеджан България функционират 3 отделни дружества, които се намират на територията на град Търговище, които произвеждат различен вид стъкларска продукция. Това са Пашабахче България, която произвежда домакинско стъкло, Шишеджан Automotive България, която произвежда автомобилно стъкло, както и Тракия Глас България, която произвежда плоско стъкло. Тракия Глас България в случая е старото наименование, така да го кажем, преди 2016 година, когато се отделиха тези 3